Добър ден от небесните пазища. Днеска ще напръскаме нашата биоградина от овощни дръвчета с един препарат калциев полисулфид се казва, който ние сами си приготвяме. Представлява сяра и хидратна вар, изключително подходящ за овощни дръвчета, за лози особено подходящ. Действа на стропясване, на ранно кафяво гниене, също има и акарицидно действие. Дозата е 1 литър на 100 литра разтвор в пръскачката. Но преди да го сложа, искам да пробвам как работят дюзите, защото това има огромно значение за правилното и качествено пръскане на дръвчетата. Всички дюзи работят прекрасно. Наливаме нашия препарат и сме готови да си напръскаме дръвчетата. Благодарим.